И здравейте хора, you can see me. Чеченец. Това е моята досадна сестра. Сега ще изследваме с нея. Ако не те е страх, ако те е страх, пролетката ще направи един дукат. Не ме е страх. Хайде, Има го на камера да писано. ключарницата, за която ви говорехме толкова време. Ето я, отново. Ето го изоставеният фитнес. Има легенда за него. Виж, има и нещо такова. Има и ветрено. Това не е ветрено, а е нож, който е убит. Копие. Тук е имало проклятие и на човека му е паднала щангата на главата и той е починал и сега това е изоставено. Но ако се чудите, тук идват на цели 2 години, за да чистят тук, за да може да е приятно. Хора, чао!